Господин Ендрев, Общински съвет Гоце Делчев прие и гласува откриването на социалната услуга преходно жилище в Гоце Делчев. Какво следва оттам нататък и как тръгна процедурата? Процедурата за откриване на социални услуги в България е разписана и има няколко стъпки. Една от първата стъпка, това е директора на социалната услуга да направи една докладна до кмета на общината, в която въз основа на визията в България за деинституционализация на децата, институциите постепенно трябва да бъдат закривани. За да се открие социалната услуга преходно жилище, като делегирана от държавата дейност, е необходимо да се направи, както казах, компенсирана промяна на капацитета на Дом за деца лишени от родителска грижа Иван Кюлев. А именно, направих предложение капацитета на дома да бъде сверен от 48 места на 40 места и бъде разкрита новата социална услуга преходно жилище с капацитет 8 деца. Така че в финансово изражение практически средствата са едни и същи за двете социални услуги. И в този аспект вече мисля, че тази социална услуга преходно жилище ще бъде приета и одобрена от Агенцията за социално подпомагане. Целта на тази социална услуга е възпитаниците, които са 16, 17, 18 годишни, които им предстои напускане на дома, да могат да бъдат обучени така, че успешно да се реализират за самостоятелен живот, напускайки дома. Това е същността на тази социална услуга. По този начин в момента ние до известна степен работим. На първи етаж децата, големите възпитаници, 17-18 годишните, абитуренката, която има тази година, живеят наистина на този принцип. С тях работи психолог, социален работник, специален педагог, така че те наистина се подготвят за напускане на дома. Има си и специален план за напускане, който изготвят наставниците на всяко дете. И мисля, че и практиката показва, че децата наистина се реализират в живота, напускайки дома. А домът какво извърши, за да се преустроят съществуващите пространства в така наречено преходно жилище? Продължение на няколко години от финансовите средства на дома се направи основни ремонти на целия етаж. Бани, тоалетни, спални помещения. Така че изградиха се две нови помещения, които се преобразуваха в кухня и хол, така че условията да бъдат близки до семейните. И наистина ние ги успяхме, условията са наистина много добри. Самите възпитаници го разбират това нещо и успяха да продължение на една година да живеят на този принцип, въпреки че не е открита социалната услуга официално, и запазиха имущество, материалната база, дори гледат да я подобрят, но не и да нещо да повредят. Еми по-добре, еми по-хубаво е от предишното. Сега тази кухня, която ни направиха, си готвим ние големите сами. Също имаме и хол, който ние големите само, нали, ние там влизаме и гледаме телевизия.